Твой ден се завръща след рекламите. Обръщаме внимание на погледите на пожарите в Гърция. На островите Родос, Корфу и Евия прекараха поредна тежка нощ. Високите температури продължават да разпалват нови огнища, въпреки бързата реакция на спасителните екипи. Стотици туристи прекарват нощите по летищата, тъй като компаниите започнаха да отменят полетите си поради високия риск от летене на тези острови. Сега, на нашата директна Viber връзка включваме професор Йоаким Каламарис от Гърция. Здравейте! Здравейте, здравейте! Кажете ни, каква е ситуацията в момента в Гърция? Продължават ли пожарите? Къде сте вие? Има ли проблеми там? Не, ние сме в централна Гърция. По островите има Родос и Корфу, продължават да имат малки огнища. Но със сигурност са овладели ситуацията. Въпросът е какво се случи след това и дали ще продължат палежите на тези същите места или на други места. За сега е спокойно. Каква беше реакцията на гръцките власти по въпроса? Според вас добре ли се справиха с овладяването на бедствието? За сега мисля, че с това, което разполагат, за съжаление, с малкото, което разполагат, бих казал, колкото можаха, са успели. Въпросът не видяхме подкрепа и помощ наистина от нашите европартньори. Можаха и те да се включат в този процес. Видяхме, че румънците наистина са се позовали. На времето се позоваваха и руснаците, но понякога медицински услуги за бъдещето са проблем. И съществува ли някаква форма на превенция в гръцката държава спрямо пожарите? Знаем, че всяка година почти има такива драматични ситуации, може би не чак като в момента, но все пак горещото време, предразположеността на страната към пожари е ясна на всички. Благодаря за много интересни въпроси на място. Разбира се, че има палежи, които се подбуждат от съседни структури. Това не е тайна към нас, тъй като виждате, че Родос от Анталия е колкото е разстояние с Созопол Бургас. Няма как температурите там, които са еднакви и се поддържат в еднакви нива, в Родос да има тези огромни пожари, които са резултат от палежи, вече доказано от гръцките държавни институции и служби, и не само гръцките, и партньорските ни служби, а от другата страна да няма нищо. Тоест, така, че, разбирам ли правилно, че според вас турската страна има участие в умишлено създаване на пожари, така че да блокира туристическия сезон в Гърция? Вижте, не само за туристическия сезон, има се и други ситуации в Гърция с палежи, където имахме стотици жертви. И ако се спомняте, има се един тогава повдигнат въпрос с едни турски офицери, които са се предали на гръцката страна, а именно тези офицери се спазиха там, където се случил огромния пожар в Атина преди 6 години. Така че, да, има и този момент, защото пак обяснявам, Родос от Анталия е колкото Созопол от Бургас. Ние сме наясно, че се води война от години срещу големите приходи, които гръцката тежка индустрия на туризъм успява да постигне. Говорим за над 25 милиарда това лято приходи от туризма, в сравнение с комунистическия модел на турските ни съседи, които имат петзвездния хотел и туризъм на конвер. Очаквате ли гръцката държава да направи някакво официално изявление по темата? Аз за първи път чувам такова предположение, че всъщност ние имаме умишлен саботаж от трета страна в Гърция. Пак казвам, това е единия процес. Разбира се, че в ниво партньори
това се случва, както се случват и нещата с бежанците. Това са неща, където хората, има хора, които печелят пари. Това не е нещо, което е тайна. Ние го знаем, арестувани са доста хора, включително и турски граждани, по случайност, например, на Палези, но това се знае. Добре, това не е нещо, което в Гърция не се говори, не табу. Как се отразява фактически обстановката с пожарите на туристическия сезон в момента в Гърция? Очаквате ли сериозни помага, загуби? Разбира се. Вижте, разбира се, но тъй като местата, тъй като се обвинява климат или природата, или увеличението на температурите, разбирате, че това не е, е някакъв феномен, където го създават гражданите на дадените острови или държава, за да може да се отказват туристите от тази магическа наистина страна, която предлага всичко и то в свобода, в огромни хипердози. Добре, дайте да продължим още малко за сезона. Гърция започна изключително силно този сезон. Сега покрай пожарите най-вероятно ще има леко намаление, но как очаквате той да завърши? Особено в сравнение с съседните страни. Турция, България, вече може би трябва да включим в статистиката и Хърватия и Черна гора. И Албания. Да, Албания също, защото тя не е за подчиняване. Ако ми позволите, не е за подчиняване и Албания на последните години. Но бих направил тогда наистина не прогноза, бих направил коментар. Много интересен също така въпрос. Вижте, Гърция, това, че в 2-3 острова има от Палези подобни проблеми, да не забравим, че тук говорим за над 5000 острова, които Гърция има туристи, включително и най-голямата ивица, може би три пъти колкото Европейски съюз. Това не, няма да възпре, защото туристи не се намират само на тези острови или на тези места, а те са в цяла Гърция почти. За съжаление, липсва така частта на синергията от държавите в Балканския полуостров да работят заедно, да взимат примери, да взимат консултации от една държава, която възпроизвежда 25 милиарда и хората, които занимават с този продукт, и то не е национално, това даже над националните граници продукт, туризъм, аз не виждам нищо да се направи, за да може да имаме успех не само в гръцкия пазар, да имаме успех и в българския пазар, в сръбския пазар, независимо, че няма море, но ако включим Черна гора, Албания, Харватско. Какви са основните разлики, какви са основните разлики между начина, по който Гърция прави туризъм и България, да, например? Основните разлики, които се правят туризъм, в Гърция има цялата свобода всеки един от нас да е хотелиер. Всеки един от нас може да бъде консултант без прокуратурата да криминализира неговия принос. За съжаление, в бивши комунистически страни все още има хора, които, как да кажа, феодали, които управляват и направляват плажновите извици, хотелите петзвездени. В Гърция това не може да се случи. Всеки си има право да отвори кантина и позовавам всеки свободен български гражданин да дойде, дори да работи лято, дори да открие собствен бизнес, без задължително ятагана на дадена прокуратура да криминализира неговите деяния и неговите приноси. Това е разликата. Свобода. И липса на върховенство на правото, свобода, че видите някакъв държавик. Разбира се. Добре. Няма пет души, които да държат ивицата на Гърция или островите. Конкуренция. Призовавам всеки един български гражданин да дойде да отвори кантина, да отвори кафе, да отвори ресторант. Никой няма да му попречи и когато за него врага на доброто е най-доброто, той ще не само ще оцелее, но ще успее над повече. Господин Каламарис,
Нека да поговорим малко по една друга тема. Ще влезем вече малко в икономическите теми. Хърватия е един от основните конкуренти на всички на Балканите, що се отнася до летния туризъм. Страната има невероятни плажове, невероятна природа. В същото време обаче цените там са доста по-високи от средното за Балканския полуостров. В същото време Гърция успя да овладее инфлацията с един набор от мерки на правителството, които са доста интересни. Може ли да ни разкажете как Гърция овладява инфлацията? За съжаление, първо, не съм абсолютно съгласен с Хърватия за плажовете, които притежава, или морето, което, нали, Адриатическо море, знаем всички се студено, но няма значение, прав сте, има много добър маркетинг и реклама, защото няма необходимата Хърватия инфраструктура, хранителна инфраструктура, ако щете, и на услугите, защото съм посетил тази страна доста пъти и от първа ръка мога да ви кажа какво се случва. Да не забравяме, че това е центъра на немците и на австрийските туристи, които са много близо до Хърватия, до Италия фактически, и на тях им е удобно. Относно цените, знаете, средно в Хърватия не надвисава над 250 евро една стая в добър 3-звезден, 4-звезден хотел. В Гърция тази година мога да кажа, че и по островите специално имаме по 1500 до 2000 евро на ден отдаване под найем на апартамент или огромна стая. Сега, относно така нареченото чудото спрямо инфлацията. Знаете много добре, че от 2 години насам опитвам да влеза в някакъв диалог официално, или тогава с служебното правителство, или с различни правителства на България, където предлагаха мерки за отстраняване, изкореняване от българския пазар и икономика на инфлацията. Но наистина никой не се позовал. Давам пример. Ако се спомните много добре, ние говорихме преди 2 години да въведеме в българската реалност и българския пазар в името на гражданите, в името на, на отстраняване на картелите в хранителната верига и не само, защото има картели в внасяне на инструменти от Китай, има картели в горива, има много картели, които ние не правим нищо. Без да резеш част от проблемите, които създават тези картели, ти не можеш да постигнеш резултат от реалната икономика. Давам един пример много малък, за да видите как го постигнахме това. И даже ви казах, че е било препоръка от икономисти от чужбина към гръцката страна, която го прегърнала и го осъществила. Давам пример. Помните кошницата на потребителя? Да. Тази кошница на потребителя постигна доста висок успех в Гърция и доста, може би 50% повлиял на самата инфлация. Обяснете по-добре каква е тази кошница на потребителя. За какво е въпрос? Кошницата на потребителя е следната. Когато аз говорих за кошница на потребителя, мои български колеги, бивши министри и кандидати за премиери дори, почват да папагализират, че тавана на храните, на цените на храните и на други услуги, включително горива и така нататък, означава връщане назад или някакви мерки на комунистическия модел. Напротив, ако една страна не контролира, ако една страна не надзирава нивата на цените на хранителната верига, и не само на нея, повтарям, има горива, има внасяне от Китай, стоки и така нататък, ако тя не отстрани тези раковните процеси, които накърняват и създават проблем на собствената си економика, ние не можем да го постигнем. Давам елементарния пример какво представлява тази кошница. Държавата се разбира с производителите на спагети или с търговци, или и не само, например, на спагети, на хляба и така нататък, и казват, този месец определени стоки ще са на 50% намаление в даден рафт, специално за хората, които нямат средства да купят
тези продукти. Там се включват основните неща. А се включват яйца, масло, хляб, спагети и други неща. Тази мярка продължава с месеци. И един човек, където иска да може да оцелее в тази криза, той се възползва от така наречена с етикет на дадения рафт, кошница на потребителя. А кой плаща загубите на търговците и на производителите в такъв случай? Ако продаваме на 50% по-евтино, аз продавам на загуба. Абсолютно сте прав и отново много добър въпрос. Тук е въпросът, че... Знаете, тук не става въпрос за загуба, защото много добре правителството и много се радва, защото тогава, когато започнахме кошница на потребителя, министър е бил на развитието мой много добър приятел, който заедно политически сме се развили на времето, дошли Георгиадис, Адонис Георгиадис, а мога да ви кажа, че не само не губят, а те печелят. Просто спекулираха в миналото, докато грамотно държавата е седнал си специалисти, анализирал цените, които предлагат, защото вълка се радва, когато има, нали, проблем. И разбраха и осъзнаха, че тези фирми не са увеличили само цените. Дадените фирми. Почти всички са се разбрали на времето да се дадат увеличение на цените. Тоест имало е картел. Имало е картел. След това дойдоха две огромни солени глоби. Едната от 5 милиона евро и другата от 3 милиона евро, и тогава може би респективно са приели, предприели всички мерки, за да могат вместо да спекулират, да последват мерките на държавата. За това има се успех. От елементарните продукти и неща, ако не започнеш там, няма как да имаш резултат в инфлацията. Разбрах ви. Съжалявам, трябва да приключваме вече. Професор Йоаким Каламарсов ни се включи на живо от Гърция с две много важни... Благодаря за интервюто. Много интересно интервю ще вас. Няма проблем. С две много важни послания. Първо, според него, може би вина за пожарите в Гърция има саботаж от страна на Турция, които искат да съсипят туризма. И ни разказа как Гърция се пребори с инфлацията преди летния си сезон, успявайки под някаква форма да намали цените на основните продукти за своите по-бедни граждани.